Абсолютно всички размери. Въпреки че не е пастъров сезон, с този воблер може да хванете абсолютно всичко, не само пастърви. Това, което виждам, че тук и страйк протата са налични, има и парполетоси, обаче парполетосите по-малките размери виждам, че са свършили, както и тия адейки. С тая адейка, един пич на Герман, когато никой не лови нищо, на бялата той хвана 6 пастърви буквално. Никой не лови нищо хора на Герман, а беше фул с пастърви и той ги смаза една тая. Японска клатушка, която струва 9,90 лева, не евро, да не се объркате. Тая е хубава. Да. Браво на те. Само такива ли ги фащате днес? Не си хванал нито една. А той? 6 ли хвана ти? Да. Това ме е 6-то. Да. Браво. На какво я фащаш? На клатушка. Я да видя. На бяла. Да. Браво. Те филд хънтърите са ги изкупили. Останали са само парполетосите. Ти с кои ловиш? С коя ти е най-ловисите на тебе? Дея. Дея. Да. А ти с каква хвана? С ето тази Бялата. и с тази. И с адейката. Да. А те пък тия адейките хем японски, хем ефтини, хем па и ловят. Ето тук може да видите и